тате, да не стреляш, тате. Чай, че детето тук върви мишката. Няма. Ура, Максимо. Къде ми е? Що да не? Малко се позабавляваме. И къде ми са стимките? Ото май го дигнаха. Че, не съм го дигнал. Не съм. Опа, видях някоя мина. Опа, видях го. Марк. Той избега. Ще го изтрия, само да го маркирай. Охо, Коста, брат, как си? Чакайте, дайте я състра. Чакай, българин. Чакай, не стига. Момчета! Мир! Гарнете го това горе на скалите. Да, струпайте го това, да, ще не интересува. Така. Уби го. Коста, пичаки, как сме? Добре сме, как сте? Добре, искате ли да ти иднем? Кого стреляш? Искате ли да ти иднем? Какво да? Да ти имнем. Да тимнем. Айде, няма. Абе да еба твоето мами, ти да не се базикаш бе, майка ти да ебе каканарин да еба. Знаеш каква вълна ще ти дам бе, майка ти? На майка ти путката толкова звълна нива бе да еба, твоята мама да еба. Проблем е Само да внимаваме. Това са тия ботов някога. Ти си халка, моето момче. Всички те виждат, че си халка, всички знаят, че си халка, майка ти знае, че си халка, баба ти се подиграва и да не съм те чул повече да ми говориш за това, че си киноман и не си гледал Ханибал Лектър. Слагай си очилата и димдата няма. Иво, дигни ме. Чакай малко да монтовка на тялото, ще умра. Тапак. Тихо, Знам, ще стой. Момчета, слушайте, само внимайте да не се убиваме. Да го дигаме ли то с наше или не? Ако искате да го дигаме, продължават да... Не, слушайте. Така, Сашо, то какво да го дигаме, да? Вие двама ли сте? Не, трима сме, това е нашия. Трима, тук е нашия. Това е нашия. Ето, аз го дигнах. Няма да го убивам, спокойно. Добре. Ето, добре на вашия, той не слуша. Дигайте го. Дигнете го. Не, май. Какво е tosва? Окей. Окей. Така? Окей. Ти се сетиш? Момчета, кой от вас тук е Хабиби? Кой да се казаха Хабиби Сарпич? Няма ли? Кой иска RPG? Питам. RPG аз искам. Дай на него, Кой си ти? Страни нагоре. Ето къде. Аз се знаех, че е той. Заповядай, братленце. Чао, копа. Патрон. RPG. Супер, бе. Айде, братленце, ще здрав. Няма защо, брат. Това е, брат. Това е много рядко се вижда. Не, то по-рядко се вие българин, то не е много рядко, не да е нали срещнахме този българин. Все пак някой такова, това е втория път, който някога съм срещал. Да, винаги повечето да искат да се бият, бе. И ние казваме, стигате, спрете и докато и кажеш спрете и тия вече са ни изтълнали. Момчета, слушайте, аз съм на живо в момента в YouTube, дайте да направим така да седем в небето да направя за TikTok едно клипче. В момента съм на стрим. Айде, къде е? Нагоре в небето седите. Всички бегайте, съберете се, всички бегайте. Това е. Някакво корни сме. Да сгъри някой да не ни изнесе така. Абе, кой ще не изнесе? Ние ще ги отрепим. Ние сме 7 човека. Аре, момчета, помни да ги засилваме. Тако, момчета, Дискорд имате ли?
Татите приятели не са. Абе аз имам, по принцип мен са ме включили в този STC Big D там на една група, ама аз съм на PS4 и аз от телефона. И аз съм на PlayStation 4. И аз съм на PlayStation 4. Слушайте, ако искате... Излизам от телефона, ма играя с слушалки, много шибано така. Много шибано от телефона да говоря, на слушалките да слушам. Да, много. Аре, пич, дай си Дискорда и викни тиммейтовете да събере така една голяма групичка, кой ще кажеш? Ние си имаме група, Иво, да ги присъединим нашия отбор, бе. Иво, ние да ги присъединим нашия отбор. Къде да го... Чакай, тате, да не стреляш, тате. Чай, че детето тук върти мишката. Няма да стреляш. Чакай, къде ми е телефона и аз? Само че... Чакай се, да влезе в апартаментите, да не стоим тук. Елате в апартаментите, Елате на апартаментите. Елате нагоре. Елате, че тук стоим като мишени. Давайте, минавайте. Майко. Има на Стронгхолд, има хора. Айде, пречисти периметъра. Разбрано, пречистете втория етаж, пречиствам долу. Господин президент, върховен главнокомандващ военните военно-въздушни и военноморски сили на Република България. Във всички роти вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в борбите на България за църковна и национална независимост. Командващ тържествената заря проверка подполковник Антонов. 10-4, качвам се нагоре. Разбрано. Свалих един там. Добре, отивам да прегледам сграда, ако има нещо ви казвам. Аз съм на сграда, без всичко изглежда чисто А1. Разбрано. Сграда е чиста, не виждам Аз съм никой. с... Мале, пиче, той му дига джоба снайпер обаче. Нашия даун на някой, нашия даун на някой. Нашия даун на някой. Дигам, ей това. Нашия на другия Стронгхолд. Наш къде? Другите къде са? Нашия отпред Стронгхолд. Чакай, нашия не говори български, аз съм много. Пияй. Внимавайте съм. А1. Едина го свалиха. Дръж позиция, минавам отдолу. Разбрано. Не, стой тук, стой тук. Отстрани. Добре. Нашия се качва нагоре. Това е нашия, това е нашия. Без да искам. Абе! Аз го свалих без да искам. Момчета! Няма нищо. Слушайте, сега много нима приятели. А1 да прикриват и да ги разсейват. Ние вече отирахме, Иво. Тук сме вече. Добре. Направо идвай. Прикривай ми пътя, влизаме сега веднъж. Добре, аз ще се опитам да мина отгоре. Добре. После тя момчета да им вземеш до скоро. Един е даун, момчета, един е даун. 10-4, карате се горе. Пак го свалих. Вие горе ли сте вече? Още не. Аз съм горе, да. Един е даун! Кампи отгоре на вратата. Внимайте, това съм аз. Момчета, кампи отгоре на вратата, внимайте. Аз ще дигам. Отгоре на покрива има снайперист на хотела, внимайте. Има снайперист на... Качваме се с теб. Едните настрелят от хеликоптера, там. Опа, извиняй, без да ги, те не могат да целят нищо. Добре, нашите ще го оправят, ти му дигам. Старахте много тук и... Така всички живи ли сме? Да, качвайте се отгоре на Стронгхолд. Добре, аз вдигам Иво. Няма дига в момента. Пичове, после такова ще ви намерим в Рисънс, ще... Моля, дайте си Дискорда. Максимо Шара, bro. Where you at, Maximo? We're gonna kill you. Where you at, Maximo? Къде ми... I killed you, Maximo. Аз сме мока. Не знам къде. Аз съм. Долшут. Добре. Бей, внимай. Рик, аз съм хем лок, само това ще кажа. Така. Бей, един ме дал на... Чакай, това са нашите. Чакай, дигам те. Дигаме. Даун, момчета, даун.
Момчета, е това. Ако някой от вас има ревайв писал, ако някой от вас има ревайв писал, им го ползва на мен. Това съм аз, тимейт! Маля. Извинявай, брат. Имам се оправя, няма страшно. Ако някой има ревайв писал, да го ползва. Добре, благодаря. Чакай, аз стигам, няма страшно. Добре. Сега вече изчистих, сега вече не мога и тия Айно, взимайте се оправя. Къде се да, оправя? така... Няма... Без грешки няма как да стане. Ние сега сме в различни отбори, разбира се, че ще се бъркаме. Това е тотално нормално нещо. Знаете ли как трябваше да направи Демзато? Демзато трябваше да го направите така на отбор да се събират, да може да се събират по 10 човека. На Мазарато, примерно, е хубаво, нали, да пуснат, примерно, 40-50 човека, те пускат по 20 и там 30 човека, и по 50-60 човека да пускат и да могат да събират по повече хора в тим. Ама те те казах... Чакай само да видим каква е Дискорда, как се пише там. Чай, аз ще се пиша моя Дискорд тук в чата на играта. Аз сега ти пратих на един friend request. Благодаря, че на мен ми го прати. Да. Как им пращаш friend request, бе? Влизаш в social recent. Да. Добре, момчета, знаете ли какво правим? Дайте сега да викнем един екстракшен и всички да се съберем на този екстракшен. Айде! Не, слушайте. Дайте още време да... Дайте да свалим хеликоптер от там. Дайте свалим команда на хеликоптер. Дайте боса! Чай, така, стреляйте, аз като заключи ще направя. Елата момчето да ви взема по една голема раница. Елата ви взема по една голема раница. Благодарим. Аз съм така горе, ние стреляме по хеликоптера, ти там ще прави ногите. Ето една тука. Благодаря, много ще те здрав, брат. Другия да дойде. Той няма. Тук съм. Ева с мене на другия байче, тук няма такова, тук няма такова. Ева на другия байче. Добре. Сега ще сменим бая, това не искам. Айно! Да! Прикривай! Орчела, къде избегал? Тук съм. Само да се... Не си, бе! Чакай, той мълчи на другия бая, отивам да видя. Тук си, добре, аз викам, къде си. Да, тук съм. Някой иска ли сега тук да ме джойне, защото сме само двама? Направо ще пратя invite nearby хора да ни джойнат склад. Който иска да ни джойне, защото ние сме опит един. Детето ми даде тая идея. Детето ми даде идеята да ми купа раници, че виде, че имам много пари. Да е живо и здраво. Да е живо и здраво 156 години. Да е живо и здраво 156 години. Ми стракнал на всички мапове, всички weapon кейсове, всичко. Добре, защото викам да отим в чистите салове. Готова. Хайде. Hacking Security Systems. Добре, аз тя на вратата да чакам, много вери се, че периметър е чист. Айде. Някой munitions box, моля. Не мога да чакай малко, Иво, пусти munitions box, чакай, плейсам. Нямам. Мучета влизала както сетигам! На мамо. Майко! Тя сентри гънове, брат. Намерих си сентри гънове. Чакай, не го изтвай. Не, спокойно. Колко се проваля? Кои ще ти дам? Тя съм около 5-6 проваля в мене, че? Аз си бивам ботъл. Бей. Внимай. Аз съм при тебе, бе. Давай. Бей. Там горе. Да, отивам да, аз съм добре. Не мисля, че си много добре, с тя рая шилдови. Бей. И аз имам... шивам тъпля рая, че чакам, ако съм да. Имам си малко проблем, момчета.
Момчета, вие къде сте? Айде, скри се, скри се някъде, защото ако умре, ти давам свидетел. Забравих се, купна съм в... Зади, Рачо, Айди бе! Мълчичи, Нямате селфове ли бе? Нямаме селфи. Аз имам в мене селфи, аз имам няколко даже в мене, ако искаш ще ти дам, само забравяй си да. Иво, дай един на мен, дай един на мен, че аз нямам. Аз това ти казвам, взимай. Ей, ти най още един. Не ми трябва. Добре, ще ти тълна, не трябва да кажа. Вие къде сте бе? Горе са горе. Горе. Взимайте Ние сме, аз и едно сме екстрактали всичко. Охо, кросбо. Вземам кросбо с пранята, бе. Вземам кросбо с тергаса. Вземам кросбо с пранята, брат. Знаете ли как викам на тергас, тука? Пранята, защото нали като хвърлите тергас гранатата и... Изглежда... А вие откъде сте? Да се намираме, така трябва да се събираме, всяка игра. Като се намираме... Момчета, чакайте, че аз се забих някъде на майка си, тук ще райна. Иво, викаш и момчета, сякаш са твой набор, бе. Базмен са, нещо да имаш. Бе го къде се те чуба, да има. Нали всички чуваме, бе. Точно, бе. Вас! Пребри са приятели. Айде. Ала то отказва да умре. Много момчета малко помощ. Бойни го там, майке, ох. Момчета им няма са леко атака, да се нищи два патрона. Ай, то хоста. Солджър, ай сега. Сега, къд го намеря. Ай, майко. Ау, къви са тия хоста, къви са тия ботове, бе, да им съкнат ръцете, бе. Дайте, на хеликоптера, дайте. Айде, бързо момчета, всички на хеликоптера. Пинк, let's go, пинк. И идва още един това кочер или от нашите? Нашия. Добре, качвай съм. Давайте. Хеликоптер. Бей, дъгайте. Майка ти ще иба мръсна! Да ти го слагам майка ти путката, пидерасче! Ще изгърбя майка ти ще иба! Ще дойдеш са гавря с цялото съществуване, педал! Помагам. Чакай, пазим. Прикривам, дигайте го, прикривам. Дайте, влизай, Иво, влизай. Вътре сме, вие. Да, качай се. Бей, браво, майко. Един хеликоптер сме, да не повярваш. Сега хеликоптер колко сме? 4-6 човека. Да. Да. Това е, брат, това е. Момчета, ако се намираме, така някой играе така, трябва да се събираме, всеки път. Да, задължително. Задължително? Ей...